Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост е Корман Исмаилов. Здравейте, господин Исмаилов, депутат от Реформаторския блок. Един ваш приятел, Орхан Исмаилов, е на път да взриви държавата и мнозинството. Нали така? Дори в момента се провежда среща между военния министър Валери Симеонов и Красимир Каракачанов, защото те искат оставката. Мисля, че държавата е много стабилна и един такъв случай не може да взриви нищо. Нито институциите, нито държавата. Да, може да предизвика някакви парламентарни кризи, но въпросът е много по-фундаментален, според мен. Колко фундаментален? Интеграцията на различните в българското общество, българските институции е фундаментален въпрос за демокрацията и за прехода. Защото знаете какво беше по времето на тоталитарния режим? Сегрегация, асимилация, гонения заради различни политически или етнорелигиозни убеждения. А в момента сме демокрация, Европейски съюз и трябва да постигаме най-добрите, да прилагаме най-добрите примери на демокрацията. Добре, за да стигнем обаче да видим дали това е сериозно, ще ви задам няколко конкретни въпроса, неща, от които се опасяват от Патриотичния фронт. Сега, Валери Симеонов няколко пъти уточни, че недоверието към Исмаилов изобщо не е на етническа или на религиозна основа, а на факта, че кариерата на Исмаилов е тясно свързана с ДПС. И той посочва, винаги когато ДПС са на власт, Исмаилов заема някаква важна роля. Казахте страхове. А какво е тяхното отношение към турския майчин език? Едни кратки новини. Ето, нещата са свързани, но първо, конкретно на въпроса ви. Орхан Исмаилов никога не е бил член на Движението за права и свободи, не е бил член и на нашата партия. Той е от гражданската квота. Той беше водач на листата в Търговище на Реформаторския блок. И водачите, техните подгласници, това са най-подготвените кадри на Реформаторския блок и естествено те да са номинациите, и то е така, при настоящото участие в изпълнителната власт и в управлението на държавата. Добре, сега те обаче от патриотите подозират вашата партия във връзка с Ердоган. В сериозни връзки с Ердоган. Да започнем едно към едно. Той дава пример с това, че ваш научен ръководител е бил бившия външен министър на Турция Давутоглу, който сега е премиер на Турция. Той е вашия, така да се каже, идеологически баща. Ето, казвате опасения, страхове. Това е абсолютно, няма нищо общо с реалността. Аз съм завършил икономика в Република Турция, започнах специализация международна икономика, икономика на развитието. Нито съм го виждал, нито съм го чувал. Всеки, който тиражира това нещо, би го нарекал просто лъжец. Добре, това беше важно. Вие сте икономист, не сте политолог, на когото Давутоглу. Нито историк, нито да. Добре, но сериозно опасението за връзките ви с Ердоган. Откъде идват те? Да. Сега има снимка. Има снимка, която е едно на ръка, но дали това е достатъчно? Подготвен съм за вашето предаване да ви покажа тази снимка. Да. Не виждам добре до там. Да, това е една снимка, която ние отпечатахме. Задръжте да я покаже камерата. Да. Кой е там? Ердоган? Това е снимка от срещата ми с първата ми среща и запознанство с премиера тогава на Република Турция, Ердоган. Това се случи... Как попаднахте там? Ние поискахме една среща точно в навечерието на една предизборна кампания, когато след като бяхме изключени от Движението за права и свободи, когато регистрирахме Народна партия Свобода и достоинство, сключихме коалиция с НДСВ и участвахме в тези избори от формата на коалиция Център, свобода и достоинство. Тогава целта, политическата ни цел е да докажем, обратно на твърденията и пропагандата на ДПС, че ние имаме политическа подкрепа, разбиране за това, което правим от страна на тогавашния премиер на Турция. Защо ви беше това? Това е много важно, защото ние бяхме изключени, а нашите тези, с които бяхме изключени, днеска са много актуални и са верни. Това е корупцията в ДПС, това е разделението и противопоставянето на етнорелигиозен принцип. Това е опитите за поставяне под подчинение и контрол на институцията Главно мюфтийство. Това са всички негативи, които доведоха до това днес ДПС да бъде в такава политическа изолация и никой да не иска да си партнира. В основата на това е това етнорелигиозно напрежение, което за съжаление се надига, и случая Орхан Исмаилов е малко или повече свързан с този процес. Аз категорично искам да заявя, защото
от тази снимка бяха направени много грешни интерпретации и внушения по адрес на Народна партия Свобода и Защо да са достоинство грешни, казвам? и по мой адрес конкретно и лично. Тоест започна да се внушава, ето те са Хората на Ердоган, на неосманисти. Турция в България. Точно Да. така. Те са неосманисти, те са ислямисти, фундаменталисти и така нататък. Ако има най-малко съмнение някъде и ние разберем и лично аз за някакви външни намерения или вътрешни интереси и процеси, от гледна точка сигурността, разделението, сепарирането на страната ни, опити за външно влияние и поставане под колонизация, ние ще бъдем първите противници. Това е винаги било в нашите думи, дела и действия. Що се касае неосманизъм? Абсолютно безпочвени обвинения. Те първо тръгнаха от ДПС. Що касае ислямизъм? Аз съм от София, тук съм пораснал, тук са приятелите ми, тук е средата ми. Всички знаят по улицата в махалата какво ям, какво пия, какво говоря и какво правя. Ние сме максимално открити публични личности и в политиката, и в личния си обществен живот. Така че абсолютно пак безпочвени неща. Но, за съжаление, се получи едно такова внушение. Може би колегите от ВМРО, от НФСВ са се поддали на тези внушения, на тези страхове, опасения. Тоест, вие казвате категорично, като лидер на тази партия, че вашата партия не поддържа никакви връзки с Турция, с турско разузнаване, с турски политици, които са във вреда на българската държава. Значи ние трябва да сме национални предатели. Абсурд. Тогава няма да се занимаваме с политика. Целта на нашата политика е точно да разбиеме този модел на разделение и на противопоставяне. И тук бих казал това, което прави и премиера. Много адекватна позиция, ценностна, принципна. Виждате, имаше реакции от европейските ни партньори, но този модел на нашето съвместно съжителство, той е естествен, той не е привнесен. Няма нужда от външна намеса, влияние или нещо подобно. Добре, обаче вие твърдите, че и опасението, че Исмаилов е заплаха за сигурността и може да изнася информация от Военно министерство към Турция е абсолютно невалидна. Така ли твърдите? Вижте това, аз дори посъветвах заместник министър Исмаилов да съди тези, които правят такива внушения, клевети по негов адрес. Той е един от хората, който е изцяло продукт на българската система и образователна за вътрешна сигурност, обществен ред и отбрана. Той е завършил военна академия, той е завършил право в школата за Симеоново, майор от запаса е, работила на много отговорни позиции в Комисията по сигурността на информацията, в Комисията за отсетите. Това са едни от най-проверяваните хора в държавата, които не могат да водят свободен живот и комуникация, както останалите български граждани. Просто заради отговорността на постовете, които вземат. Ако вие трябва да избирате парламентарното мнозинство, обаче, ако все пак се стигне до такъв избор, или Орхан Исмаилов, какво ще предпочитете? Не стои такъв въпрос. Сигурни ли сте? Ами ако патриотите се оттеглят, как да не стои въпрос? Значи те имат някакъв проблем. Нека да коментираме техния проблем. Ето, всичко при нас е открито, прозрачно. Ние сме отворени на дебат, на разговор с всеки. Парламентът е точно такова място. Но ако ти някъде си правил някакви внушения, някакви инсинуации и открити лъжи, един ден те се изправят срещу теб и те поставят в неудобна ситуация. Това е моята оценка. Вие смятате ли, че може да се превърнете в проблем по принцип за това мнозинство? Днеска твърдят колеги, че вашия зампредседател на вашата партия Свобода и достоинство, Веселин Пенев, е станал областен управител на София град, въпреки че трябва да бъде човек на Кунева там и това е нова разделителна линия. Ние направихме много номинации за областни и замобластни с нашите колеги и партньорите от ГЕРБ. За София област бяха подадени 2 имена. Господин Пенев беше едно от двете имена. А второто име наистина ли било човек от партията на Кунева? Да, точно така беше. Господин Пенев беше подкрепен от ДСБ, от БЗНС и от нашата партия. Той се ползва с много широката подкрепа и на Гражданския съвет на Реформаторския блок, докато зад другия кандидат застанаха ДБГ и СДС. Двете мини коалиции в рамките на Реформаторския блок. И кой е бил арбитъра? Борисов? Просто
Според мен качествата на двамата кандидати са дали ясната. А усещате ли вече да има напрежение? Обади ли ви се с някой от вашите колеги от Реформаторския блок? Би го нарекал естествен процес на номинации на конкуренция. Напрежението отминава нищо лично в този процес. Добре, сега, верно ли е пък, както един местен вестник писа, че вие сте искали да назначите за заместник областен на Кърджали управител или счетоводителка на малък магазин? Не. Това съвсем друга кандидатура е подадена. Това бяха интриги на местно ниво, което често се случва. Добре, смятате ли, че трябва да говорим отново за етнически модел, дори и във връзка с Орхан Исмаилов? Аз ще попитам и госпожа Бъчварова, която ще седне след вас, но това не е ли грешка, която се допусне? Не може всеки път, когато един човек е с турско или с каквото и да било име, и ако някой реши да говори нещо срещу него, да се поставя на карта етническия модел. Това правише ДПС и го прави. Има ли проблем с някого от ДПС, се размахва етническия модел. Не се ли повтаря сега отново това? Ето това е проблем на прехода ни, докато не... И на говоренето ни. Точно така. Това са стереотипи, но които във времето на прехода бяха много активно експлоатирани. От експлоатацията на точно тези проблеми, етнорелигиозните, много среди извлякоха и политически, материализираха много ползи. И това продължава да се случва. Това е ужасно, не разбирате ли? Аз не искам, когато вие седите срещу мен, защото сте Корман Исмаилов, аз застоя на пръсти, за да не обиди това, че вие сте турчи. Аз искам да говоря със същата страст, която говоря с всеки политик. Да ви обиждам, ако трябва, да ви упреквам, ако трябва, а не да се страхувам, че вие като сте турчин и сега някакво етническо напрежение ще се случи. Точно така. Това за мен е пагубно, което се случва. Аз съм убеден, че ще дойде време, когато тези страхове и тази чувствителност ще отпадне. Но мисля, че това ще се случи след около 20 години. Трябват ни поне толкова години, колкото загубихме по времето на тоталитарния режим. Финален въпрос. Ще има ли конгрес на Реформаторския блок? Искрено се надявам да вървиме към повече консолидация. Дори днес имаме заседание на Гражданския съвет и обсъждаме точно тези теми. Ще има ли? До края на седмицата? Вярвам, че другия месец? Тази година ще има конгрес. Благодаря за този разговор. Сега вижте какво следва в предаване.